Готови сме. Разволяхте не само сцената, но увлякохте и публиката с вашите изпълнения. Здравейте от Месо Пчелина, отново готвим за разградчани и гостите на града. Днес приготвихме пилешки филенца с хиляди зеленчуци. Сложихме 100 кг пилешко месо, 70 кг стар лук, 50 връзки млад лук, чушки, 10 литра бяло вино, 50 кг гъби и за нас вече това е готовия продукт. Малко по-малко е количеството от вчера, защото се предполага, че днес хората ще бъдат по-малко. Надяваме се да стигне и днес. Вчера към 7:30 вечерта всичко беше привършило и не остана за последните гости на събора. Бих искал да ви поканя средата на месец август в Копривщица на така наречения малък събор. Там ще бъдем с юнашкия тиган и ще приготвим половин тон пържени картофи, копривщенски, от един човек отгледани. Уникално изживяване отново ще бъде, както винаги с юнашкия тиган. хорото водят и питат, къде птею да дойде, хорото да ни поведе. Долична мома хубава,
хубава мома ги издава. Кога расна, димката порасна, сега искаш, димке, да се жениш. Отде взема, димке, тая хубост, отде взема, димке, тая хубост, че с нея, димке, изгорима, изгорима, димке, изсушима, че с нея, димке, изгорима, изгорима, димке, изсушима. Засмилете море, море от пирина, зазвънете ясни, медени звънчета, песни пейте, птици гласовити, песни за юнаци, песни пейте, птици гласовити, песни за юнаци. Над пили планина, бе младостта, над пили планина, гре свобода. Така, те провеждат характерни сватки, които са само характерни за мазната борба. Както вече казахме, мазната борба изисква специална дреха, наречена къспет. Както виждате в момента, къспетът е вид панталон от кожа, от младо теле или крава, който в сухо състояние тежи 3-5 кг. Къспетът обхваща бореца от кръста до под коляното. Определен на категориите в мазните борби не се осъществява според теглото. В мазните борби, според мащабите, има от 4 до 8 теглови категории. Но основните са карагюреш, кючукорта, дрюкорта, баш, алта и баш или тежка категория. От деца до мъже. Както сами виждате, моля, начало на сватките. Още нещо. За победител се счита и борецът, който напусне алай. Ако е недоволен, ако за миналото, то са алай, дето в момента имаме, той е победен. Или борецът загубил сватката си, няма право да се състава следващите сватки. Или от дето къспет казваме, които са намазани с олио, ако се свлече от тялото, както виждате какви характерни хватки има, ако се свлече от тялото на бореца, борецът трябва да напусне алая и той ще счита за победен. Както виждате, в мазните борби сватките се водят от стойка и от партер. Има резултатни хватки, които са характерни само за тази фолклорна борба. Но някои от тях се превръщат в последствие в основно оръжие на състезателите от спортната борба. Пръв от тези състезатели от Лудогорието беше колосът Хюсеин Мехмедов, който преориентира се към борба на тепика през 1956 година в Мелбърн, спечели вице-олимпийската титла за нашата страна. След него световен шампион през 1959 година стана изполинат от Лудогорието Лютви Ахмедов, който е роден в Подайва. До алая само. Но вижте сега, тия хватки малко са болезнени, може би, но те са характерни. И те гледат да изтощат противника си, за да постигнат по-бързо победата, може би, над него.
Полека! Ако не може да издържи, да легне. Само в рамките на ограниченото място се води борбата. Центъра. Очакваме ефикасни хватки, както вече прилага Юлхан Руфат, но не успя. Вътрешния крак да вземе на противника си и да обърне своя противник, така че гърдите да му виждат да виждат небето, как се казва. Горе-долу, а там върви работата. Готово! Победител ето! Ето победителът Юлхан Руфат. Носител на бронзов медал от световно първенство по борба през 2005 година. Така винаги имат и уважение победителите и победените. Малко остана. Малко остана. Няма каза комисията. Смятам, че тези, които са присъствали, разбраха какво представлява мазната борба и в областта. От време на време се провеждат такива борби, които са не се забравят. И години наред, и векове наред са били... Опа! Да, черек! Хватката черек и победител Денис Мустан. Най-добре. Победителът те вземат коча и разнасят по райите. Също така едночислият търговец Боровец и 100 лева има награда. Още допълнително. Това е честито. Нека с това да приключим борбите, да пожелаем и следващите години, когато се провеждат такива мероприятия, също мазните борби да съпъсват фолклора, да съпъсва и мазните борби.